Разширява се обхватът на фирмите, засегнати от коронавируса, които ще могат да ползват помощ от държавата при частично изплащане на заплати на служителите. Това стана ясно след днешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. С подробностите сега Румяна Стоилкова. Добър вечер! Добър вечер! Първоначалната идея беше само най-засегнатите сектори от икономиката да могат да се възползват от държавната помощ. На заседанието на Тристранния съвет днес обаче стана ясно, че от днес ще могат да се възползват всички фирми, които могат да докажат спад в продажбите от 20 на 100. Така идеята е държавата да поеме 60 на 100 от осигурителния доход на работника, останалото да е за сметка на работодателя. Мярката обаче среща критика и от страна на работодателите, и от страна на профсъюзите. Какви са те? Вижте. Проблемът с мярката 60 на 40 е поставен още в самия закон за извънредното положение, защото вместо да се получи 60% да останат в работодателя и да покрият неговите разходи, държавата няма да поеме осигуровките, дължими от работодатели. С това значително се намалява действителния размер на помощта. Огромната част от фирмите, малките фирми, изобщо няма да могат да се възползват от тази мярка, тъй като няма да имат средства да доплащат 40%, да плащат и осигурителните вноски. Утре до обяд ще бъде изготвен окончателният текст на постановлението на Министерски съвет, който съответно ще бъде предложен от министра на труда и социалната политика в понеделник за приемане от правителството. Предстои да видим окончателно оформените текстове и как и дали те ще повлияят върху безработицата. Благодаря, Румяна Стоилкова, за решенията на Тристранния съвет.